Бюрото по труда и Агенцията по заетостта съвместно с фирма Меркурий, с представител господин Румен Петков. Тук са поканени да присъстват работодатели от двете общини Черна Дряга и Неша и безработни лица, които търсят работа. Гости на трудовата борса са представители на община госпожа Костадинова, секретар на общината и госпожа Христова, секретар на община Кнежа. От работодателите сме поканили всички ключови работодатели за региона, работодатели от малко и средния бизнес и училищата. Идеята на борсата е да срещнем интересите и на двете страни, работодатели и търсещи работа лица, и ние като посредници да окажем съдействие, за да бъдат удовлетворени желанията на някои от тях. Надяваме се да бъдем полезни и последствие, който има въпроси, да ви задават. Днешната среща ще се проведе при следния дневен ред. Представители на двете общини, ако желаят да споделят накратко за съвместната работа с дирекция Бюрото по труда. Впоследствие работодателите ще им бъде дадена думата да представят своята дейност, перспективи за развитие и да обявят работни места. И накрая самите безработни деца могат да се срещат с работодателите и да разговарят за нуждите си от реализация. Нашата дейност е съвместна с дирекция Бюрото по труда Червен бряг. Мога да кажа само хубави неща. Винаги сме работили заедно, винаги сме разбирали проблемите на едните на другите институции. Надявам се, че и за бъдеще ще си сътрудничим. Така че да намалиме процента безработица в нашата община и да могат повече хора да бъдат устроени на работа в наш общ интерес. Надявам се, че всички работодатели, които присъстват тук, ще заявят нуждата си от съответните работни места и ще могат да намерят подходящите хора, които да бъдат да вземат тези работни места. Надявам се, че и хората, които търсят работа и са дошли на тази борса, ще успеят да намерят своето място, макар че всички знаем за стагнацията на пазара. Относно перспективите, които общинска администрация вижда до края на годината, мога да обявя тези, които все още не са се запознали, че в момента имаме две работни места, които са обявени и в Бюрото по труда, които са обявени на сайта на общината. Търсиме хора за дневния център за работа, т.е. за център за настаняване от семейно тип и защитеното жилище, по-конкретно един брой медицинска сестра и един брой социален работник. Това, което очакваме е съвместно с Агенцията по заетостта програма те наречените аварийки. Това са хора, които са на 4 часа. Изричните условия са да бъдат подпомагани от дирекция социално подпомагане. Те също ще бъдат обявени в Бюрото по труда. През месец юли община Червен бряг, т.е. общинска съвет Червен бряг, прие нова структура и ще бъдат обявени някои от свободните позиции още другата седмица на сайта на общината за дирекция социално подпомагане. Те са специализирани и за тях се искат конкретни образователни и професионални, съответно, образователен и професионален опит. Но хората, които търсят работа, нека да полезат, да погледнат и да видят какво е необходимо, дали те се виждат на тези места и заповядайте за кандидатските процедури за конкурс. Искрено се надявам на успех на днешната среща и тази трудова борса да бъде да излезе всички усмихнати от тук. Приятна работа! Здравейте на всички! Аз съм представител на фирма Ета Елизавета Бромила Ремиева. Ние се занимаваме предимно с счетоводство, консултантски услуги, така че всички въпроси, които са свързани с физически или юридически лица, можем да ги решим. Ако е възможно, да, разбира се.
Също така на фирмите предлагаме, както безопасни условия на труд, да се задвижат всички документи, така и търговията с недвижими имоти, закона за храните и безопасното, нали, предлагане на тези неща в самите фирми, които се занимават с тях. За момента само търсиме един работник, който е с техническо образование, със средно специално техническо образование, така че който има интерес, може да заповяда в нашия офис, който се намира срещу първо основно и да попита за тази длъжност, ако има интерес. Благодаря на всички. Това, което мога да предложа на днешната трудова борса, е не толкова обнадеждаващо за всички присъстващи в залата, но това, което мога да споделя, е, че в момента към изработването на списък образец 1 за следващата учебна година, все още сме в такъв процес, затова не можем категорично да кажем от какво се нуждаеме. Това, което е относно педагогическия персонал, съвсем може би половин щат, но става дума за работещи преподаватели по руски език и немски, но става дума за половин щат или лекторски часове по двата предмета. Говоря от педагогическия персонал, от непедагогическия персонал при наличие на необходимите в така наречени делегиран бюджет средства може да бъде обявено едно място за чистач. Това е, което в момента разполагаме. Благодаря ви. Соня Иванова се казва, управител на обществено хранене, ЕООД Червен бряг. На тази среща аз ще обявя едно работно място за помощник кухня. Искам да кажа, че опитваме се да работим наистина с бюрото по труда, защото считаме, че по този начин трябва да намерим точните хора. Искам да кажа, че като работодател съм така много раздвоена, защото хората търсят наистина работа, но не винаги първо започват с това какво ще получат, без да кажат какво могат да свършат. Обикновено са хора, които не притежават някаква квалификация или документ, така че хубаво би било, когато наистина обявяват своите искания, да имат и съответната подготовка за местата, които търсят. На този етап аз обявявам едно место за помощник кухня в ресторанта, като изискванията са да има някакъв професионален опит и документ за квалификация. Благодаря ви. Госпожа Йодарова съм, представител на професионална гимназия в Чумаковци по земеделско стопанство. Обучавам на ученици в областта на селското и от няколко години на горското стопанство. За новата учебна година, след окончателното съставяне на списък образец 1, ще обявя съвсем скоро, след 2 септември, свободно работно място за учител по английски език. Няма да е пълен щат, но все пак е позиция. Също така за учител математика и физика и ще имам необходимост от лектор по информатика и информационни технологии. Това ще бъде живот и здраве, ако някой от присъстващите има такава квалификация, ще се радвам да се срещнем в училище. Госпожата каза, че е необходима квалификация. Предлагам незадочно обучение, фермер-земеделец и лесно-културни дейности за новата учебна година. Ако някой няма средно образование, желая на среща съм. Благодаря ви. Добър ден, аз съм представител на професионална гимназия Юрий Гагарин Червен бряг. Също така и ние след завършване на списък образец за новата учебна година ще имаме нужда от лектор по история и цивилизация, гимназиален етап на обучение. Съответно ще се изисква висше образование. Мястото няма да е пълно, лекторски часове ще бъдат. Това е предлагам. Добър ден и от мене. Казвам се Наталия Василинова и съм помощник директор в професионална гимназия по механо-електротехника 9 май.
Към момента имаме обявено място за учител по английски език, половин щат за цялата учебна година, като изискването за образованието е висш магистър. Предстои към 2-3 септември обявяване и на едно место история и лекторски часове по икономика и предприемачество. Добър ден и от мен, Тодоров се казва. Директор съм на основно училище Тест Паиси Сяло Дамирци. Към настоящия момент не сме обявили свободни работни места, но имаме все още време до изготвяне на списък образец номер 1. И знаете, във връзка с новата социална придобивка, която е за учениците в първи клас, така че все още имаме желаещи, които искат да се запишат, макар и 6 годишни. Ние не можем по така нормативната уредба, която е в момента, не можем да ги върнем. Така че евентуално след записването, окончателно записване на ученици за първи клас, може би ще обявим една тройка учител в начален етап. И искам пред всички да благодаря много за съвместната работа с бюрото по труда, както Черен Брев. Много благодаря, приятен ден на всички. Добър ден, казвам се Даниела Василева и съм представител на Easy Credit. Имаме свободни места за кредитни консултанти. Работата е само на граждански договор, може да се работи на трудов и възнаграждението е на база това, което сте изработили. Ако има въпроси, може да се срещне в бота или в офиса, който се намира на срещу вас тези. Добър ден, аз съм директор на училището в село Глава. Имаме 4 свободни работни места на пълен работен норматив. По английски език, едно с английска филология, разбира се, зависи от кандидатите. Всички с висше образование са местата. След това има едно физическо възпитание, трябва да завърши или ВИФ, някоящния ВИФ или Националната спортна академия. И две места за възпитатели, първи четвърти клас, които трябва да имат съответно начална педагогика. Само начална педагогика. Не може с друго образование. Може да има и друго образование, но задължително трябва да има начална педагогика. Тоест 4 свободни работни места, пълно натоварване, пълен работен ден, пълна заплата. Това мога да ви кажа. Аз съм дошъл тук да чуя се работници. Сега сме разучили 30 човека в последните 2 месеца. Оказва се, че вече една време няма работници. А има 4000 без работници. Къде е господ Янчев? Но къде и плащате на тези без работници? Изнасяме ежегодно работа в Ловеч, Плевен, Габрово, Севиево за над 70 човека, от 70 до 80 човека. Бях скептично на това, което виждах тук, защото знам, че в Червен Брег всеки къси служба никой не иска да оставя професия. И да погледам присъствието, значи в Червен Брег няма безработ. Професиите, които търсим, е хитерис. В Плевен има 4000 такива професии, които имат 14 месеца работа в година. И получават добри пари, когато са от професията. В Ловеч около 400, толкова не 200, в Севиево 400. Това са, тази професия създава 12 месеца. Ако има и 14 месеца годината, може да създаде заедност. И добрите работници в тази професия, обикновено жени са заети, получават от 500 до 700 чиста сума за получаване. Говоря за една работа. Ние може да създадем много такива работни места. И тъй като няма как да ги създадем, изнасяне производството в другите общини, които ги споменаме. Ние сме на
Военно окръжие Плевен, като основен работодател е Министерството на отбраната. Лява от мен е колежката Иванова, тя е експерт по набиране на кадри. Колегата Евгений Древовски, той е експерт към община Червен бряг и Книжар в офисите за водене на военна отчетност. Основната ни дейност е да ви уведомим, че в момента набираме около 370 свободни места за войници, като има възрастови ограничения във връзка с задълженията, които изпълняват. Трябва да нямат навършени 32 години. Говорим за мъже и жени, завършили средно и по-високо образование. При нас има обява в сайтовете на общините е качена. Може да се информирате допълнително, както при нас, така и в интернет. Управител на едноличен търговец Йотка Ганова, Мади 91. Фирмата се занимава с производство на вар и варов разтвор. Имаме строителна борса за търговия със строителни материали. Обявявам свободни 4 работни места, 2 на момента за пакетировачи. Работата е с 350 лева за плащане. Другите 2 свободни работни места са за обслужваща бензиностанция и газ станция. Тя е в строеж в момента и местата ще са обявени от октомври. Също 350 за плащането. За справки на место в строителната борса намира се до бившото АПК. Благодаря. Представител съм на основно училище Христо Ботев, село Чуматовци. Училището обявява място за шофьор на училищен автобус, считано от 26 август 2013 година. Възпитател начален курс, условието е висше образование, начална училищна педагогика, считано от 9 септември 2013 година. И възпитател прогимназиален курс, уточнено е 5 клас. Тук нужно е висше образование и педагогически умения, независимо каква специалност точно е завършил колегата. Казвам представител съм на Шикашка фабрика към Преград Планяри. Искам да кажа, че успешно работим по няколко програми съвместно с дирекция Бюро по труда на Червен бряг и редовно участваме на тези трудови борси. Във връзка с планирано увеличение на производствения капацитет ще обявим свободни работни места за квалифицирани шивачи 15 броя. Като отварям една скоба и правя отношението, че ние сме отворени да извършваме и обучение на хора, които желаят да се преквалифицират или да получат квалификации шивач. Освен това, 2 броя квалифицирани ковирачи, 2 броя работници за обща работа, ръчници, 1 брой бригадир на шефна линия, 1 брой междинен контрол. Предпочитаме да правим събеседване на място, не го наречваме интервю, за да се запознаем по-добре с квалификацията и желанията на съответните кандидати. Благодаря. Добър ден. Представител съм на МС Industries LLD, ново сравнително ново промишлено предприятие в Червен бряг на площадката на Бета. Значи в момента имаме свободни места за заварчици със сертификат, за оператори на машини с ЦПУ и технологи в областта на публичност машиностроението. Работни места като бройки няма да обявя, тъй като постоянно сме в преговори, значи фирмата изнася за европейския цяло, за Европейския съюз. Изследванията, изискванията са доста така големи и договарянето, независимо, че ще бъде през бюрото по труда, ще бъде и лично събеседване с специалистите, които са в фирмата, техническите специалисти. Да отбележа, че с бюрото по труда много добре работим. В момента доста бройки, нали, са ни подали, които така сме доволни от работата на хората, които работят. Това е.
Казвам се Евгения Панайотова и съм управител на фирма Еврокомерс. Фирмата е от 23 години на пазара с сериозни позиции на българския и международен пазар. Занимаваме се с производство на конфекция. В момента в София работят 50 работници, високо квалифицирани и в кратко и наред 45, поради разширяване на предмета на дейност на фирмата, откриваме нови работни места. Имаме нужда от 25 квалифицирани шивачки, технолог, прикатир и ОТК. Кладачи също. Имаме възможности за провеждане обучение за добиване на квалификация шивач. Желаещите. Осигуряваме транспорт от отделните райони около град Минаре. Желателно е за подбор на кадрите, доставка на място. Адрес е град Минаре, улица Христо Ботев, номер 4, на третия етаж, бивша сграда на Пионер. Всички желаещи могат да бъдат на място, за да получат и тази връзка. Благодаря за вниманието.